E diz que o teu é cobra. Isto era ótimo. Acho que o teu leto na barra e se gostam. Ok. Acho que o teu credo. Dobra. Е, ай да бе любов, какво направи? Ами, до туалетна, мих си ръцете, зъбите, знаеш как. А, каква беше тази музика? А, междувременно си пуснах да чуя новата песен на Джастин Бибър, знаеш ли? Да, да, слушал съм, много яка. Ама, ти не си ли я слушал? Не. И он един му я пусна. Нищо, добре. Трябва беше поставя. Ей, гледай ги, какви са лъйве, човек. Ей, тия врачани много ще бъдат. Да, много яко между. Не ги слуша главата, като мен. Не. Аз имам този на байца, защото... Е, пак ли? Пак ще се режа, човек. Ай, спри, бе! Ти не се разцепи. За кой път? Пети път днес отиваш. Той Бог направо ти разказа играта. Сега на тип се случва разцена. Много си гаден, ай. Ай, ти бе. Гаден. И по-бързо, защото и на мен ми си ходи. Еее, браво бе, половин час тази пареса, вече направо. Аре, аре! Съм сър. Хайде, Любов, честит празник. Благодаря, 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 благодаря. Ти харесва ли ти? Да, много хотя да си го кушна. Ела, много ви обичам и двамата. Ти ли искаш? Айде, пий мечо! Оха! Фу правиш? Днеска свети Валентин! Няма ли да излезем? Мечо, днес какво е? Трифон зареза. Дори подарък не ми подари за свети Валентин. А това тук какво е? А? Мечо, яй кажи! Ааа, айде отивай при приятелките. Чао! Помощ трябва ли? Ами, може да. Добре. Сега ще ги свалим. Оставя ще ги свалим. Няма проблем. Благодаря много. Бек, може само да помоля с тежестите, тъй като много тежко ми дойде. Е, човек, гледай с колко килограма правиш сама, не може да се разтовариш с тежестите. Айде, нали си много здрава, така че сама ще си ги разтовариш. И между другото, сега ще правя лежанка, така че трябва да ме пазиш. Ела след малко. Много благодаря, че си направил вечеря. Прекрасно е. Моля, много срам, ще ти харесвам. Mm-hmm. Наистина се поставя доста. Mm-hmm. Супер. Между другото, днес през деня си мислих за това, че... знам, че не сме от много време заедно, но искам да знаеш, че много те ценя и си наистина доста важна за мен. Много благодаря. И ти за мен също си много важен и много се радвам, че сме заедно. Мале, как ще се напускам след тази тежка тренировка? Е, какво правиш? Няма ли вечеряме заедно? Поне за мен приготви ли? Ми, кларен съм бе човек. Ти сама не можеш да се приготвиш. Айде, е, ще ги готвя аз.
поле къде? Шшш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 
Ала, ела, пива е. Бива е малко. Гей, сега този сирум ще му кажа нещо много интересно. Остави за мен, де, всеки път ги изяждаш. Стига си, ела. Не, всеки път ги изяждаш. Спи ме да гледам пива. Ай, спре, човек. Почина да гледам филм с теб. Изтърва хапчето вътре. Мале. Ужас. Аз загубях него място, направо ще я го прибия. Ужас. Добре, бе, стига коментирал. Един филм не мога да изгледам. Не стига, че и тъп филм и само говориш. Айде, гледай си го сама. Ми дай ми купичката поне. Благодаря ви, че гледахте това видео до края. Надяваме се да ви е харесало, да ви е било интересно. Точно така, като видеото беше с хумористична цел, разбира се, не го възприемете буквално, нито ви насърчаваме вие да постъпвате така с вашите приятелки или приятели, след като сте били малко повече време във връзка, тъй като нали, това все пак не е окей. Okay. Ние също не правим тези неща, въпреки че имаме връзка повече от една година, а просто го направим с хумористична цел, както Радостин каза. Освен първото, тя обича да го прави. Сигурно се. Добре, още веднъж благодарим за гледането. Може да дадете палец нагоре на това видео, ако ви е харесало. Също така може да коментирате коя част ви е била най-забавна и също така се абонирате за нашите канали, както и за останалите социални мрежи, които ще бъдат долу в описанието. Точно така. Ще се видим скоро. А да изчакам ли малко? Не, също ще ми говориш, нали? Ме ти сидиш? Смекчока някакъв много си смешен. Кво правиш? Ами защо стоиш така? Ай се. Се оправиш се. Да, и я гледам надолу. Айде, още малко коментирай. На два. След една година напили са не сме безгрешни, но сме истински. И пет. Е, не знаеш, че си става песен. Не, не, не съм слушал чак. Много благодаря, че си направил вечеря. Прекрасно. Моля, много се радвам, че си. Кой спи от там, бе? Гад ти смъртта.